за да останеш. В този свят на бързи кадри и лица всичко минава, но остава следа. Хиляди гледат, но малко разбират, че зад екрана истините се крият. Не съм просто клип, не съм само момент. Във всяко движение има елемент. И ако спреш за секунда на мен, значи съм стигнал право до теб. Тик-ток, времето лети, една секунда променя съдби. Тик-ток, гледаш и спираш, в нещо малко себе си намираш. Тик-ток не е просто скрол, всеки кадър носи душа. И ако останеш тук до край, значи си усетил това. Не всичко е филтър, не всичко е блясък. Има и истина за този натиск. Хора се губят в чужди животи, забравят себе си в нечии емоции. Аз съм тук просто да светя и